Ботев Враца, Монка, чисто победа и мнението за мача, първо да чуем. Благодаря. Първо, сега първите мачове винаги са изключително трудни. Имат някакви неясноти и така беше много важно за нас да стартираме с победа. Всички знаете, че сме напълно на футбол. Напълно за добро с 4 човека в новата година. Слаби отбори вече няма. Това мога да кажа на 100%. Така че победата е изключително важна и поздравявам целият колектив, тренировъчния щаб, абсолютно всички. Чухме сериозна радост на Силиканата. Осъдовихте ли напрежението с тази победа? То напрежението е част от живота. Ние бяхме напълно готови за този матч, тактически. Подготвихме се перфектно през седмицата. Знаехме какво ще ни очаква, домакини сме. Така мисля, че напълно резонна победа на Ботев Враца. Мисля, че сме по-класни отбори. Въпреки че, пак казвам, отборът е чисто нов, 4 човека сме от първата година, но с много голямо съберезнание, много добра тактическа дисциплина, много здрав колектив. Така се умяхме да обърнем матч, което ни трябва да се подценява отново на един да те поведат. Вкарва леко напрежение, нали, наистина, но се умяхме така да обърнем и поздравявам всички момчета. Колко важен успех да отбирам точно на това, че сте на практика на полова в отбор и каза 4 футболисти. Това сигурно ще бъде различно, ако настроение по отбора беше започнал по различен начин от този, който направи в началото на сезона. Аз лично за себе си, така мисля, че трябваше да започнем с победа, на 100% го казвам. Няма фаворити, няма как преди мача да ми кажат някой, че ще бъде на 100%. Няма фаворити, но пак казвам, изключително съберездане, изключително важна победа, да стартираме така и да зарадваме хората, които дойдоха. Благодаря им, че ни подкрепиха. Надявам се следващия домакински мач да има още повече. Всъщност, макар и първи кръг, като къде стига вашата амбиция през този сезон? Всеки се бори за класиране. Матч за матч, тренировка за тренировка. Мисля, че дойдат още хора да подсилим състава. Но дори да ни дойдат, пак ви казвам, готови сме да се хвърлим 200% всеки матч. Говорим за колектив, за толкова кратко време, как се прави един такъв колектив, който да играе по този начин, защото наистина издържахте 90 минути и по никакъв начин не стъпихте на супер. Колектив се прави с много здрава работа в тренировките, разбирателство. Така смея да кажа, че направихме един уникален лагер в Тетевен, уникално място. Подготвихме се тези момчета, които сме тук, по много добър начин. Физически мога да кажа, че отбор е подготвен много добре, въпреки че още можеше да се натисне, но времето виждате, че е кратко. Но така видяхте, че 90 минути не спряхме. Предстои ви матч сега с Арда, един съперник, който по принцип, както се говори в елита на България, те е много удобен за Берое. По какъв начин очакваш да се противопоставите в случая? Дисциплина, колектив, пълно раздаване от всичките. Да, наистина Арда се превърна в традиционно неудобен противник. Има го това нещо, има такива отбори. Скромно. Утре възстановяваме, важни тренировки имаме до мача, ще подготвим по една добри начин тактически и в крайна сметка, каквото сега покажа, отиваме на 100% се раздаваме и каквото стане. Благодарим ти.